Запеканка с воденички. Необходими продукти: 1,5 кг пилешки воденички, 200 г гъби печурки, 3 скилитки чесън, 150 г кашкавал, половин лимон, 2 супени лъжици краве масло, сол на вкус, черен пипер на вкус. Начин на приготвяне: сварете воденичките до готовност, като запазите бульона от варенето. Добавете сол и черен пипер, колкото обичате. В тавичка във фурната загрейте кравето масло и запържете леко накълцания чесън и нарязаните на средни по големина парчета гъби. Изсипете воденичките заедно с подправения бульон и завийте под фолио. Печете на 200 градуса, докато бульонът се сгъсти и остане само толкова, че да покрива леко дъното на тавата. Изключете фурната и стискайте половин лимон, разбъркайте и оставете ястието за 10 на минути вътре. Настържете кашкавал върху топлото ястие и сервирайте като мезе за бяло вино. Да ви е вкусно!